Няма да има, Петър. Ето, отговарям на Петър Петров. Значи на 0,5, слушай, Петьо, казвам ти го съвсем спокойно, за да си сигурен. На 0,5 и 0,2 спира вноса на горива и бензини и дизел в Европейския съюз. Това ще се отрази на бюджета на Руската федерация, ще има ли пари за пенсии. Значи, Петьо, казвам ти, на 0,5, значи не, на 0,6 и 0,2 руските пенсионери излизат по площадите и свалят Путин. Навални ще бъде пуснат от затвора. Всичката либерална общественост на Русия, защото няма да има пари, ще има дефицит на стоки в Русия, ще има глад, няма да има храна, няма да има жито, няма да има нищо такова, няма да има и руснаците на 6 излизат и отиват да свалят Путин. И ние и ти ще дойдеш в нашия лайф на 0,6, между 0,6 и 0,7 втори, след като ти свършат купона на там, кой се води, на 0,2, след като посрещнеш дъгата и си ходиш където ходиш с понито и идваш и започваш да ни казваш колко си бил прав и ние тук всички ще кажем: Петьо, ти беше най-великия, как го каза, на 10-ти ти позна. Така че, Петьо, абсолютно съм съгласен с тебе. Ще видиш, Навални е готов да излезе от затвора. В момента американското правителство е запалило 747 Боинг, за да иде да се кацне на 0,6 и 0,2 там, докъдето е най-близкото летище до аеропорта, да вземат с барети нинджи, с черни нинджи ще ходят да вземат Навални от затвора. Ще влезат нинджите, ще припаткат охраната в затвора, т.е. няма да ги припаткат. Охраната на затвора срещу дънки, дъвки, изтекла и Кока-кола ще освободят Навални. Каца самолета, дават дънките, дават Кока-колата, дават дъвките и уния пускат веднага Навални. Навални се качва в Боинга, каца в Москва. Оттам кортеж с американското посолство ще го пазят. Англичаните ще отцепат райони в Москва, снайпери, майпери. Танковете ще излезат на улицата, ще подкрепят, хората ще ги подкрепят. Пак както беше 90 и там коя година стреляха по Белия дом. Елцин излиза, извинявам, Навални излиза, говори пред множеството. Множеството се радва, мизерията свършва, парите за пенсиите идва и хората ще се радват, ще продават бензин, ще продават ефтин бензин на Европа, ще продават ефтин газ на Европа. И така, отутре ще си казват: край, ние вместо да продаваме газ, то Путин гадняр продаваше на европейците газ по $1000, сега ще продаваме по $75. Да им е гадно на европейците. Да ни е гадно и на нас. Ще имаме пари за дизел, ще продаваме дизел ефтино без пари, ще ни го крадат от кладенците, ще го изнасяме без пари. Това е руския народ, това иска. Руския народ иска това, Петьо. И ние ще станем свидетели. Само ми кажи кога трябва да се подготвя, за да дойда да пусна лайфа и да те пусна тебе. Значи, Петьо, ето, казвам ти го в прав текст. Ти ще ти дам лайфа, ти да го водиш, ще включа. Ако на 7 бутнат Путин, значи ти си човека. Ти си, давам ти лайфа. Не, Марине, не го питай. Не го питай, моля ти се. Марине, не го питай такива неща. На 7 ще видиш. Аз вярвам на Петю. Вярвам на Петю. Петю е Нострадамуса. Петю, човек като го... те са... Добре, значи Мария, ще го направим тази реч, ще я направим на кът. Не те обиждам. Аз отдей да съм те обидил. Казвам ти, напротив, аз съм солидарен с тебе, Петьо. Юрка, $37 не е ли малко пара? Как мислиш? Без нерви и обиди, моля. Аз кога съм те обидил? Не съм те обиждал. Ето, казвам ти, вярвам на тебе. В момента абсолютно съм съгласен. Значи спират. Значи, Петьо, това ти казвам. Руснаците от глад ще излезат на улицата, бе, човек. Погледни ги, бе, човек. Те нямат нищо, те руснаци, бе, човек. Те нямат нищо. Те са, как беше? Те нямат нищо. Те купуват пирални, за да правят ракети. Мале. Представяш ли си? Купуват пирални, за да правят ракети. Те само това правят.